Интеркозметика е създадена през 1956 година и има богата история в областта на козметичната индустрия. Повече от 50 години разработва и произвежда висококачествени козметични продукти. През последните 5 десетилетия нашата компания е в постоянен контакт с изключително компетентни доставчици на активни съставки за производството на козметичните продукти и качествени опаковки за тях. Тези доставчици снабдяват с широка гама продукти Европа и целия свят. Взаимоотношенията, които поддържаме с нашите доставчици, ни помагат да отговаряме на високите стандарти за продуктово развитие и удовлетворение на клиента, които са обичайни за нашата търговска практика. През 1996 година Интеркозметика беше закупена от Цептер Груп, което даде възможността за подобряване на продуктовото развитие, за въвеждането на нови технологични процеси и за съсредоточаване върху създаването на иновационни постижения. От 10 години насам ние разработваме, изследваме и усъвършенстваме козметичните продукти на Цептер. Благодарение на нашите доставчици на активни съставки и опаковки, ние можем да гарантираме добро сътрудничество и дълготрайни ползотворни взаимоотношения с Цептер International и нашите престижни клиенти, както и с бъдещите, чието доверие предстои да спечелим. Ладанза – могъщите акорди на природата. Застаряващата кожа е много по-взискателна от младежката. Стресът, забързаният ритъм на живот, възрастта се отразяват на лицето ви и скоро оставят своите следи. Ето защо козметика Ладанза е идеална както за застаряваща кожа, така и за кожа, започнала да показва първите белези на стареенето. Всички продукти от линията Ладанза са произведени на основата на природно активни съставки, а резултатът от действието им може да видите само след 2 седмици. Богатият плодов освежител е идеалният тоник за кожата на лицето и шията. Също така се използва като финално почистващо средство и отстранява всички замърсявания по кожата. След прилагането на тоника, кожата придобива по-светъл тен, по-стегнат и по-еластичен вид. Възстановяват се естественото и ниво на хидратация и блясък. Плодовата тонизираща формула на Ладанза притежава допълнително предимство, тъй като е подходяща за всички типове кожа. За специално почистване на кожата Ладанза предлага ексфолиращ гел с бамбук. При използването му 2 пъти месечно се възстановяват естествения блясък, младежкото излъчване и свежестта. Натуралният екстракт от бял бамбук премахва мъртвите клетки от повърхността на кожата, като й придава неподражаем естествен цвят и младежки вид. Ексфолиращият гел с бамбук оказва многобройни въздействия, почиства в дълбочина, освежава, възстановява и подобрява микроциркулацията на кожата и в резултат тя придобива по-светъл тен и по-фина структура. Плодовата маска с двойно действие се характеризира с иновационно двойно въздействие. Увлажняващите й свойства предлагат ефективно решение на проблемите на застаряващата кожа. Скуален и екстракт от брашлян увлажняват и успокояват кожата. Екстрактите от кигелия африкана, манго, папая и зелен чай проникват дълбоко в порите на кожата, а серамидите и биофлавоноидите възстановяват естествените защитни механизми и намаляват признаците на стареене на кожата. С активните си съставки плодовата маска с двойно действие осъществява дълбоко почистване и освежаване на кожата. Възстановява оптималните нива на хидратация и стегнатост, като по този начин се подсилват естествените и защитни механизми. Деликатната зона на околоочния контур се нуждае от грижите на козметични продукти със специална формула. Нежният крем за околоочен контур е специално предназначен за тази цел и е обогатен с активни растителни съставки. Той подхранва, хидратира кожата и намалява фините линии в деликатната зона около очите. Антиоксидантните му свойства и способността да се справи успешно с първите признаци на стареенето са от изключително значение. С помощта на активните му растителни съставки кожата придобива по-стегнат вид, бръчките се изглаждат, а едновременно с това те предпазват от вредното въздействие на свободните радикали. Кремът за околоочен контур е отлична основа за грим, което го прави идеален за употреба както вечер, така и сутрин. Основният комплекс против стареене е перфектното средство за третиране на преждевременно застаряваща кожа. С богатото си съдържание на растителни съставки, този комплексен крем предлага мощна защита срещу процеса на преждевременно стареене на кожата.
Комплексът против стареене е съставен на основата на точния баланс между естествени есенциални масни киселини, стероли и церамиди, което спомага за подобряване на еластичността и омекотяването на кожата, както и за обновяването на клетките. И накрая, като допълнение на съвършената ви кожа, създадохме дамския парфюм La Danza. Идеалната комбинация между цитрусов плод, цветя и нотки на кехлибар. Това е правилният избор за дами с изтънчен вкус и старателно подбран стил. La Danza ви предлага всичко, от което се нуждаете, за да бъдете перфектни за вас самите и за хората около вас. Козметична линия с грижа за кожата Swisological Skincare. Основата на щастливия живот е щастливото семейство. Хармонията между членовете на семейството е предварително условие за щастлив живот, а постигането на добро здравословно състояние е крайният резултат. Трудно е да откриете козметичен продукт, който да отговори на потребностите на всеки един член от семейството. Ние непрестанно се стремим да създадем козметични продукти, които са перфектни за жени, идеални за мъже и необходими за потребностите на детската кожа. Козметичната линия с грижа за кожата Swisological отговаря изцяло на тези изисквания. Тя е най-известната и най-разпространената линия от козметични продукти в Цептер семейството, която посреща по възможно най-естествения начин нуждите на всички членове в семейството, от най-младите до най-възрастните. Плодовете на природата са включени в състава на продуктите Swisological, създадени посредством използването на швейцарската формула за красота, базирана на основата на медицинските свойства на растението ехинацея. Ехинацеята осъществява перфектна грижа за кожата, тъй като стимулира дейността на клетките, хидратира и успокоява кожата и подсилва естествения и защитен механизъм. Мултирегенериращ крем се препоръчва за употреба, особено по време на стресови и изтощителни периоди. В тези случаи мултирегенериращият крем оказва перфектната грижа и противодейства срещу признаци на стареене на кожата. Продуктите на Swisological хидратират, възстановяват и предпазват кожата от вредните въздействия на околната среда. Активната и мощна формула на мултирегенериращия крем осигурява отлични резултати през целия ден. Крем за околоочния контур Swisological се препоръчва специално за третиране и предпазване на чувствителната кожа около очите. Много нежен крем, обогатен с хидратиращи агенти и растителни съставки. Всички тези съставки оказват благотворно въздействие върху кожата, изглаждат фините линии и бръчки, успокояват и предпазват от дразнения. Екстрактът от ехинацея хидратира, предпазва и стимулира кожата. Swisological продукти с грижа за детската кожа. Лабораториите на Цептер Cosmetics в Швейцария създадоха специална линия продукти Swisological грижа за детската кожа. Детската кожа се нуждае от специални грижи, защото е нежна и чувствителна. Следователно, решаващо значение има правилният избор на козметика за деца. Надеждните и ефективни формули на продуктите с грижа за детската кожа Swisological са създадени на основата на екстракти от лайка и са специално предназначени за нежната и чувствителна детска кожа. Крем-шампуанът е много нежен и мек, създаден на основата на екстракт от лайка и обогатен с витамин В. Подходящ е за всекидневна употреба и оказва много благотворни въздействия. Шампуанът от лайка е с меко действие и без съдържание на сапун. Нежно измива бебешката коса, тонизира и успокоява скалпа. Предпазва от появата на обриви и засилва естествените защитни механизми на кожата. Подхранващият лосьон за тяло ефикасно почиства, оптимално подхранва, хидратира и предпазва чувствителната детска кожа. Предпазва от възпаление, зачервяване и обриви на кожата, както и от дехидратация, а също така и подобрява еластичността й.
Всички продукти с грижа за детската кожа Swisological са създадени в съответствие с най-високите световни стандарти. Те съдържат изключително благотворни природни съставки, които предпазват детската кожа, без да предизвикват дразнения, като доставят радост на всички майки и особено на децата. Филип за мъже. Козметична линия с грижа за кожата на мъжете. Съвременният мъж, който иска да успее, трябва да обръща внимание на своя начин на живот. За да изпълни целите си, за да бъде доволен от себе си, за да изрази силата на своята личност и да има успех в работата си, мъжът трябва да се грижи за външния си вид. За да му помогне, Scepter Cosmetics създаде изключителната козметична линия за мъже Филип за мъже. Козметичната линия Филип за мъже е линия с грижа за кожата за придобиване на по-здравословен вид на кожата. Тези козметични продукти осигуряват бързо и ефективно въздействие и носят радост на успелия мъж със специални изисквания и високи цели. Козметичните продукти Филип за мъже притежават лек аромат, бързо се абсорбират от кожата, не съдържат омазняващи съставки и се характеризират с висока ефективност. Защо създадохме специална козметична линия, предназначена само за мъже? Основно, защото мъжкият тип кожа е по-различен от женския. Ежедневните дразнения, изпълнения със стрес живот и липсата на сън често водят до загрубяване на кожата, дехидратация и преждевременно остаряване на кожата. Мъжкият тип кожа, точно както и женският, се нуждае от допълнителна помощ. И Филип за мъже предоставя тази помощ. Гелът за бръснене е продуктът, който ще направи щастлив дори и най-претенциозния мъж. Този гел има успокояващо действие и осигурява по-ефикасно и по-гладко бръснене. Съдържа екстракт от алоe вера, който хидратира, успокоява и подхранва кожата. Възстановяващият клетките крем съдържа природни съставки с дълготрайно увлажняващо действие, което спомага за поддържането на младежко излъчване, изглажда фините линии и предотвратява появата на бръчки. Този продукт подхранва кожата, подобрява регенерирането на клетките, стимулира синтеза на колаген, предпазва кожата и засилва естествения и защитен механизъм. Тези продукти осигуряват постигането на бързи и видими резултати – хидратация, обновяване и ограничаване на признаците на стареене и стрес. Тоалетната вода комбинира елегантност, лукс и въображение с приключенски дух. Специално селектираните аромати на мандарина, горчив портокал и зелена мента са комбинирани с цветни и ароматни нотки. Този елегантен мъжки аромат съдържа послание към всички мъже. Бъди себе си, подчертай личността си. Swisological Active Spa. Даровете на океана и сърцето на градината. Начинът на живот на съвременната жена е изпълнен с различни дейности, които оказват влияние върху качеството и външния вид на кожата. Продуктите Swisological Active Spa са от най-ново поколение. Те обновяват, възстановяват жизнеността, освежават и предпазват кожата от стареене. Козметичните продукти Swisological Active Spa осигуряват възможността за провеждане на професионални разкрасяващи процедури в дома ви. Продуктите Swisological Active Spa осигуряват видими резултати във всички тествани параметри. Те непрестанно увеличават нивата на хидратация на кожата, вследствие на което тя придобива по-стегнат вид. Освен това, те намаляват и нормализират отделянето на себум и подобряват еластичността на кожата. Swisological Active Spa обединява в себе си две линии с грижа за кожата с различни съставки, но с подобни действия – Даровете на океана и Сърцето на градината. Даровете на океана представлява коктейл от най-ефикасните активни съставки, добивани от морето – планктон, стрида, гигантско водорасло, макрокисти спорифера, водорасли и критмум маритимум. Козметичните продукти от линията Сърцето на градината съдържат голяма част от активните съставки, които оказват положително въздействие за запазване на красотата ви. Добиват се от растения, които са отглеждани в незамърсена околна среда и възстановяват изморената кожа. Хидратиращата маска комбинира в себе си интензивна хидратация и противовъзпалително действие. Маската за лице за еднократна употреба е вашият постоянен съюзник. Хидратиращата маска поддържа оптимална хидратация и възстановява естествената свежест и блясък. Използвайте я винаги, когато кожата ви е дехидратирана или раздразнена.